Подготовката за празника започва месеци преди това. Сурвакарите се събират, за да поправят маските, да освежат костюмите и още отдалеч да се опиянят от магията на сурва. Ами махаме излишните крила, защото те са много сложни за поддръжка и като ги слагаме всяка година, до другата година вече не стават за нищо, само кокалите остават и се губи красотата от целия лик. И сега махаме, защото за първа година, за първ път тази година изваждаме лиците, те са на съхранение там в склада и махаме излишните работи, почваме с лак. Сменяваме нови крила, пера и се подготвяме за нашия си празник, 13 януари. Имате ли пера достатъчно? Ами вече трудно се намира, защото по селата така няма много голям избор. Преди се търска черни кокошки, червени, патици, гъски, сега вече сега какво има това слагаме, да. Не е като преди години. Трудно се справяме, купуваме патици, гледаме ги, коляме ги. В принцип, септември-октомври месец почваме да ги изваждаме, да ги правим един по един, реставрираме старите и по един-два нови напълно от до с коруба, с маска, с всичко се издига по един-два на години и съответно вече, което е най-стария и най-вече, което си изпял песента, вече го пенсионираме. Които те трудно минават тук през вратите, през прозорците. Ето тук се вижда, после мога да влезете вътре да ги снимате. Да, те са голями. Те са така по-нови. Вече наблягаме на корите, на корубите, на коренища, коруби от сухи дървета, обикаляме долините много километри и като намериме нещо сухо дърво, режеме и вече с глета махаме излишното и става някаква форма придобива. Да, това са едни коренища, ето вижте за какво става въпрос. Това почти не е пипано. Почти не е пипано, така е намерено в долината, само отстранено излишното. И за нос една оригинална гъба, която дървесна гъба. Ето това си. И само за зъбите са сложени. Нищо не е пипано. Това е така си намерено. Двамата най-добри майстори на маските, за съжаление, ги няма. Едното момче е на горбет в чужбина, другия ловджия се запъля и те сега вече малко закриват сезона и на лов. И ние сега ги освежаваме. Нашата група винаги си била около 50 души, 50-60, за фестивала вече ударно в Перник особено се освобождават, много хора се взимат отпуска и се организира вече и стари, и млади, и малки, и деца, и жени и се събирам около 100 души, 117 ни беше рекорда, сме били около 90-120 там някъде сме на фестивал в Перник. Ами излизаме на 13 вечерта към 6.30-7 часа. Излизаме първо в селото, се събираме долната махала, Деневите и отгоре. Събираме се на паметника на центъра. Правиме един хубав кръг на Мегдана. През това време сме подготвили вече преди това един голям огън, тук пак на център за спирката. Палим огъна, като се разгори, обикаляме го. Чакаме срещи, идват съседни села, идват Светля, Елов долу,
кула чести си идвали ракиовци, правиме срещи. Седиме си на центъра, качваме се до училището, по улицата слизаме и вече се обикаляме долната махала. Вечерта си обикаляме, докъм 1-2 часа през нощта обикаляме долната махала. А вече на 14 сутринта ставаме към 6 часа. 7 часа почваме да обикаляме нагоре, отиваме до Ковачевци. Имаме си обичай в черквата всичките на 14 към 12 часа сме там. Палиме по една свещичка за здраве и лека по лека си слизаме и към вече става към 4. Към 3-4 часа вече се разваляме. Това е хубавото на това село, че е до много късно на 14-ти срубата, защото цял ден обикаляме къщи, ходиме си на черквата, нали, към имаме си обичай. И до много късно, до 3-4 часа, след обяд на 14 си има тук да сруваш кари, кукери, които си обикалят. Това са чукове, малко за атракция, с маските. По един чук в ръчичка и место сабя и звънчарите са с чукове. Има всякакви маймуни и шебеци и сега с големите лици. Малко трудно, нали, не може да се носи чук, но с тия малките коруби това е нещо като декорация, като украса, добавка, гарнитура към лиците. Аз за първ път ми избрах булка, защото това е най-важната булка, е задължително. Най-важна е булката. Младоженец, булюбаши, за първ път ми избраха булка. Много малък съм бил, не съм се замислял колко години съм бил. Сигурно на 10 години, не знам. 90 и някой, не знам. Сега съм на 30 години вече. Звънци си събрах пари, купих си пари, от касата, от суровата взимахме пари, звънци си взех, станах звънчар. И след това на събранията вече ми избраха за булюбаши. От 3-4 години съм булюбаши на групата. Ако сте били на 13-ти вечерта някъде тук по групите, сама ще видите за какво става въпрос. Еуфорията е голяма, тръпката направо те кара нещо да настръкнеш, емоция, много голямо нещо, не мога да се опише. И човек или се запава до живота, или просто не го отразяват. Но за мен това е нещо уникален празник. Заготовката. Това е един голям дънер, който го режеме там на место с машината. Ето отзад. И вече тук почваме
С тесла, с лета тук малко да се стъни, да олекотиме. Конструкцията трябва да стане достатъчно леко, за да може да се носи, но също така и достатъчно здраво, да не се чупи. И ето сега, примерно, това го виждаме като един нос, тук мога му сложим, режем един прорез за уста, очи, рога, дослагам нещо и става един вид нещо ето такова. По същия начин, само че от по-голям дънер, ето вижте как се дълбае, до каква степен се дълбае, закачат се рога, то вече и животните намаляха и рогата са кът, но какво има правим, ето вижте сега сме измислили много интересен начин с тази декорация, която правим от гъбите, дървесните гъби слагаме за носове и ето тук, едно само такова, и здраско някакво друго и правим. Ето това пак по този начин направим. Тук всичко си е така. Деляме. И правим. Ами, учител, точно като учител нямаме. Така от само себе си правят момчетата. Евгений и Стефчо най-вече така най-запалени бяха. Правиха много куруби направихме. Аз съм от малък. Един от най-старите сурвакари тук. Така че това си е от предание от нашите бащи, делци. Така. Само че на времето не се правиха такива големи ликове, като сега в такива мащаби, защото селата имаше много хора, традицията голяма, си влизаш във всяка къща, а просто не е практично с такъв голем лик, няма къде да влизаш. Правиха се по-малки тип капи. Но те са много красиви сега. Те имат много модерни материали, се слагат, по-лекотени са и става добре. И това сме го наследили от нашите деди. Нашето село е било на времето много голямо село, сега не е чак толкова. И така, като бехме малки, даже тренировки, като тия пичове тренировки правихме още и сега за кола да почваме. Дрънкаме до сурова, само звънцията. Те са в групата. Не? Да, те са много запалени. Те са най-големите сурвакари. На колко си години? На 5,5. И от кога си сурвакар? Ами... доста време. От малък. От колко годинки, а? Не знаеш и ти вече, не помниш, нали? Отдавна е било. И твоята маска тука ли е? И коя маска си харесваш? Не е тук. Не е тук. И как ходиш обличаш? Ами с една горила маска. Каква маска? Горила. Горила? Кой ти я направи? Падма, купих си. А не искаш ли да си направиш такава? Не. Ти ли харесваш? А и за звънчета пиш. Звънчета ли имаш? Да. Колко звънчета носиш? Ами... 5. 5 годинки, 5 звънчета? Да. А? Ти на колко си години? 8. Ти с каква маска ходиш? Не знам, една от тия. Ето, сега тази маска. Това ли ще е твоята маска? Да. Тя е много голяма, бе. Само, че има още малко, нали? Трябва да се оформи, да изсъхне лака и ще сложим тук крила. Страхотна маска. За децата. Да. За моите. Той има собствени звънчета, наследство от татко му. И е много запален сурвакар. Пепи. Ники също, но той е по-срамежлив. Да. А това е Бобчо. Какво правите на този празник? Я ми разкажи. Лункаме. Защо? Това го правите? За плодородие, за беретин, да. Кажи. Да, и да изгоним злите духове. Точно така. А ти? Какво ти харесва в това време? Най-много маските и ходенето като кукери. Защо? Тук коя маска си харесваш? Аз имам у нас. А ти можеш ли да правиш маска? Не. Ама преди малко гледах, че там помагах. Да. Ти всъщност единственото момиче ли си в групата? Не, имаме много момичета, жени, правим и се. Защо? Ти лично защо го правиш? От самия адреналин, тръпката. Какво е усещането? Можеш ли да ми? Не, ако не си го усетил, няма как да се опише. И с маска ли ходиш? С маска и с звънци. Ти ли тежи? Не. Ти ли е студено? Не, то като звънкаш и разгряваш. И от колко време участваш? От доста малко, може би от 2 годишна, или може би от 1. Как започна? Кой те вкара? Баща ми, дядо ми. Това си е традиция в нас всички да участват. И постепенно и мама се запали. И цялото семейство участваме.
бе уникална сама по себе си, защото горе декорацията е направена от скулптура, който е гледал къщите нагоре по селото и всичко с най-малкото прозорче тук с магазина. Стария магазин, всичко си е направено от селото, старите къщи. И така го е прикрепил към селото. А кой е майстра? Каменчо от Ковачевци.